Здравейте, пичи, и добре дошли с епизод номер 24 на Let's Play Aims at Retreat. Гледах, реших почваме там, откъдето свършихме играта. Реших да разгледам нещата тук, какво има и какво да видя. Има Railgun в тестинг комплекса на Seekerите. Те са добре настроени към мен и поради тази причина аз много бих се радвал да си купа този Railgun. Затова ще отидем до Expendables планта, ще се напълним абсолютно догоре с такива Large Power Condensers. Колкото и да е малък прихода, искам да купим този Railgun и ще ви покажа как ще използваме Railgun-а. Естествено, в този епизод ще отидем на първо време в Desert сектора, тъй като трябва да започнем да изпълняваме част от мейнквеста си там. От основния сторилайн, който е да освободим Мекмайндовете от... Няма да ви спойлвам. Директивите на суперкомпютъра, спомнах ви. Не, то не е голям спойл, в смисъл вие вече трябва да сте го разбрали, че като цяло First се опитват да не създават нова раса, докато единственото нещо, което е в главата на финигарите, е да освободят... Колко имам? 17 ли са? 14 само, доста съм тежък. Да освободят Мекмайндовете и да им позволят да станат една истинска цивилизация, докато The First като първото поколение са програмирани доста надълбоко с директивите на суперкомпютъра. И ние като единственото мислещо създание сме надеждата на хората, не на хората, на Мекмайндовете, да бъдат освободени от тези директиви. Отново сме изключително бавни, надявам се. А печалбата ни няма да е никак голяма, имайте го предвид. Печалбата ни няма да е никак голяма, защото примерно ще печелим по 1000 на нещо и може да направим тази операция, може да се наложи да направим тази операция няколко пъти, докато съберем достатъчно пари. Не трябва да забравяме факта, че би било хубаво да накупим достатъчно Large Power Condensers, колкото да се напълним и да ги занесем в Desert сектора, защото там ще ги продадем супер скъпо. Както знаете, тези неща са безумно ценни и един пълен инвентар ни носи някъде около 70 000 парички. Печалбата от които е бая, около 50 000. Тъй че е оферта да го правим. Така. Колко се купуват? 2300. Имам 37 000. А колко струва това? 39 ли беше? 29! Охо, супер, добре! Имаме Railgun, пичови. Сега ще видите нещо много интересно. Railgun-а, виждате, че е сифнали. Под иконката на Microwave Emitter-а ни вече има иконка на Railgun. Голяма част от Heavy Weapon-ите в AIM трябва да бъдат активирани, преди да могат да се използват. Това са две... Това са Restrictor-и и Seeker-и, добре. Преди да могат да се използват. Пиче, когато искаме да се бием, трябва Railgun-а първо да го активираме, отнема това време и след това прави. Вижте колко демидж прави само от сплаша. И ни изстрелва назад, гледайте просто. Оп. Дай напред. Момент. И ни изстрелва назад. Изключително мощно оръжие. Това е оръжието, което прави най-много демидж в играта. Би било добре за нас самите, ако си изградим навика... А, Power Unit. Ако си... Добре, тук има някой. Искам да се бия. Добре, искам да се сбия с фърстове. Ето там има групичка фърстове. Като цяло, единственият голям минус на Railgun е, че не е най-далеко бойното оръжие. Добре, тук какво има? Както и да е, засича нещо друго. Не. А, ето тук има някакви глайдери. Добре, стреснахте ме, така. Сега хващаме тази групичка фърст и сега ще видим дали ще успеем да ги избием. Това е първият ни голям тест. Така, активираме оръжието. Не стреля до там, все още. Не стреля. Ето ги. Убихме двама. Много са силни все пак. Така, сега. Аз ще отида. А все още... Ей, това не го сейфнахме. Цената качваше ли се? Момент. Цената увеличаваше ли се? 2300. Цената се увеличава. Добре. Това ме навежда на мисъл. Чакайте малко. Ще сейфна играта.
Така, аз ще си поиграя малко, ще видя доколко ще се увеличава цената. Това е много странно. Все още нямаме релгана, после ще го купа. Добре, това е третият път, в който правя нещото и за сега цената се увеличава винаги. Това е безумно. Това е може би едно от най-щупените неща в играта. Това чупи играта. Тук има ли Zero Armor? Има, да. Ще направя един сейф. Сега. Ще си продам Zero Armor. Понеже е много тежък. Даде ми само 60 000. Но Zero Armor тежи 1200 кг. Какво друго много тежко нещо мога да разкарам? Тук няма Microwave-емитър. Има... Това тежи 400 кг. Добре, ще го запазя. Добре. Аз искам да си поигра. Това ще отнеме време. Но определено ще си поиграя. В смисъл, може би съм открил как да щупя играта. О, вече съм доста по-бърз. Може току-що да съм щупил играта. Това е нереално. Интересно ми е доколко мога да го вдигна. Мога ли примерно... Ма трябва... Искам да видя статистиките. Така. Профит. Трейдинг. 207 000 до тук. Добре. Това ме кара да се замисля. Ще ми позволи ли да увеличам цената безкрайно? Кво си ти? Крайотрон. Окей, ти си скъпо нещо. Но, в смисъл... Това чупи играта. И ако това нещо може да се прави с всичко... Това е най-близката сграда. Но ако има нещо по-ефтино, което може да се увеличава безкрайно, това ще означава много неща. До сега можех да купувам по 14, вече са 17. Добре. Това означава, че доста по-бързо ще започнем да вдигаме цената. Аз ще си поиграя. Определено искам да си поиграя. Това е много интересно. Това е много интересно. И ако ме видите след малко с някакви милиарди в себе си, са легит милиарди. Ще ви покажа статистиките. И така, уважаеми зрители, мисля, че стигнах до заключението, че всеки път, когато трейдвам, има diminishing returns и цената поскъпва все по-малко и все по-малко. И поради тази причина ще спрем да абюзваме този бък. Очаквах да стане обратното. Колкото повече трейдваме, толкова повече да скача цената, но явно просто са объркали едно минусче с плюсче в кода. Трябва да си закупим сега Zero Armor-а. Да си закупим Railgun-а. Тези изключително важни за нас неща и все пак имаме не лоша печалба. Ще направим един сейф. Но това е интересен бък, имайте го предвид. Тъй като двете сгради са наблизо. И дори печалбата да не е чак толкова голяма, е някаква печалба. И интересно, сега аз отново ще се напълня догоре. А, вие сте рестриктори, окей. Ще се напълня догоре. О, ето горе е огънал. Между другото, ако задържам пръста си на рейлгъна, стрелям много по-бавно, отколкото ако пръста ми не е на рейлгъна, тъй че трябва да се науча да стрелям перфектно с него. Да не го мисля. Хоп, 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 хоп. Ако стрелям перфектно с него, даже зарежда по-бързо. 3 секунди е кулдауна, освен ако не задържа пръста си. Тогава, поради някаква причина, кулдауна е по-дълъг. Но като цяло... Power Condenser и пичи най-силното нещо в играта. 14 мола. Точно така. Така, сега. Я, този път е доста безопасен. Я, значи, не трябва да се... Да се отпускам. Трябва да съм изключително съсредоточен, тъй като кериерите също могат да ме рекнат, ако искат. И ще ме рекнат много. Но да видим дали... Няма да успеем по някакъв начин да се... Прокараме между капките. Добре, това са безопасни рестриктери. Тъй че нямаме проблеми с тях. Те са с доста висок рейтинг. И имам специалният глайдер, тъй че бих искал да се присъединя към техния клан. Все още ще ходим в дезерт сектора и сме се запътили към дезерт сектора. Така че малко по малко ще стигнем и до там. Добре, фърстовете върват натам. Тоест ако цепя насам до тук. Ще имам доста добър карт бланш, за да се придвижа. Нося адски много Power Condenser в момента. Колко ми си имам?
Така, само тази за Вулкейно сектора, която ще е последната мисия в играта, която ще изпълня. Последната, гарантирам ви. Тя е мисия, която никога не съм изпълнявал. И адски много ми се иска да я изпълня с този летсплей, понеже... Това е единственото нещо в AIM, което не съм правил, може би. Да изпълня тази мисия. Тя е... Според мен невъзможна. Не съм сигурен, че тази мисия може да се изпълни, но би било интересно да видим наистина. Ако свалим рейтингът им под 3, дали кланът ще се разпадне. Това ще означава, че лично ще унищожим един клан. Ако това стане, ще започна методично да унищожавам всички кланове в играта. Просто за да видя какво ще стане. Така, когато се движа между пътищата и знам, че само рестриктери... Опа, някой ме гони. Това пак хънтери ли бяха? Някъде ме хванаха пак хънтери, жалко. Нищо няма страшно. Аз съм много тромав. И като цяло пак хънтерите са доста силни срещу мен. Но не видях да има глайдери. А видях, че сикарите са пред мен. Явно са били по пъти и сега просто ще отворя дистанцията по-бързо. И правейки така би трябвало да нямаме никакъв проблем. Пичо, ще се видим директно в пасечето Нела. Гледали сте този път, няма смисъл да го гледаме пак. Ето ни до пасечето Нела, наистина. И да видим сега. Отиваме, доколкото изпълним, директно в дезерт сектора. И сега носим първо товар. Би било хубаво да продадем товара някъде, но тази база е затворена за нас. Можем да пробваме Raw Materials Base-а. И да се надяваме, че няма да засечем неприятели по пътя. Взех някакъв мекма. Опа, това са кериери. Хайде, търет. Активираме оръжието. Търета не прави демидж. Добре. Ако изляза от... О, шит, още кериери. Твърде много са, просто... Отвратителна работа. Не мога да мърдам никъде. Заради глупавите кериери. Са навсякъде е така, смисъл. Добре, тези може и да не ни видят. Видяха ни. Добре, твърде съм много. Докато се обърна да стрелям, веднъж умирам. Ай, съм тромав най-вече. Добре, да пробваме да мина отсам, примерно. Отвратителна игра. Просто не трябваше да играя на хард. Наистина, играта на хард уби част от удоволствието за мен. Просто това да бъда one-hit-ван. Откъдето и да мина. И както и да играя, е супер неприятно. Просто... Голяма част от кефа на играта се убива от това. 400 парички ще черпа. Така, тук най-вероятно има Wild Ones. Не Wild Ones, Black Players. И бих се сбил с тях. Чакайте да заредя лазера. Не ги виждам на мапа. Ако мога да ги бейтна и да ги накарам те да ме нападнат, ще е чудесно. Опето ги. Вау, 4 в 1. Добре. Чувствам се силен. Въпреки, че минаха през целия Zero Armor и през какво ли още не. Така че... Well played, Black Player. Но мога да се бия с вас. И това може и ще бъде използвано срещу вас. Трябва да мина и през... Всъщност, сега ще взема мисията от Реканарите. Тъй като те имаха една мисия, където трябва да убием техните неприятели. Но става много тежък. Вече няма място да вдигам каквото и да е, много бавно летя. И дори ми е трудно да изкачвам пясъчните дюни. Оооо, това са много лоши. Сега, ако успея аз да агресирам тях по някакъв начин. В смисъл, бих се бил с тях, но както виждаме, Zero Armor-а ми отсъства от уравнението. Което е... О, год, не мога да изкача дюните. Хайде. Вече съм съвсем близо до пътя между другото. Ето ги там. Е, колко са много... 5 парчета. Така или иначе няма място да събера мекмайндовете им. По-добре да не рискувам.
Имам доста път сега. Би било добре да изляза от пътя веднага, когато мога. За да не се сблъсквам с неприятели. Като цяло, там двуцевите уръдия, с които ме... А пак ли са блекплеери? Този път са по-малко, може би са само двама. Така, подхождам. Опето ги. Добре. Не успяха... А, няма място, да. Дори за мехмайновете. Не успяха да минат през щита ми. Което е хубаво, което означава, че мога да разчитам на щита си. А това е много важно, защото щита ми е нещото, което се презарежда. И когато те не могат да минат през него, аз се чувствам много по-сигурен, отколкото ако знам, че могат да го ланхитнат. Това са кериери. Нека не умирам, нека не умирам, нека не умирам. Още повече, това са пак хантери. И са 6 броя. Леле. Всички са стандарт 3 глайдери с heavy weapon. Това са 12 000 демидж веднага, добре. Търговийка, търговийка. Келепир да има. 6к. Ето, пада с по 50. Нищо, пак направихме огромни пари. Ще се поправим. Какво предлагате? Така, бе, тук нямаше нищо, което ми трябва, нали? Точно така, сега да вземем тази мисика, да избием тази групичка. Сега, къде трябва да ходя? Трябва да следвам един пич, нали? Миналия път така го бяхме прочели. Когато ме разцепиха. Един от глайдерите беше Найтмер, като глайдерите на Цикарите. Какво ме стреля? Това е... Добре. Ох, гот. Тази игра е толкова трудна, пичови. Така, тейк 2. А, не съм се поправил ли? Ще ходя да се поправя. Сейфнах играта и някакви други работи направих, но изглежда не съм се поправил, което е фейл. Така сега, да не... Леле, пича е на 5 км от нас, лошо. Ще трябва да наваксваме. Е, тук вече не мога да направя нищо. Добре, как се отскубна от камъка, нали те набутах? Леле. Кериерите са отвратителни. Кериерите и пак хънтерите, оставете да фърст. Кериерите и пак хънтерите са най-силните кланове. Мисля, от те ви взривяват. Да фърст и сини гарите са палация, така просто. Въобще не са в една категория с пак хънтерите и кериерите са безумно силни. Чакай бе, чакай, на къде? Защо бягаш? Оп, ето ги тук. А, те са по-маневрени от мен. Добре, направи ги. Сега, фрилановете. Така, два от тях са с стандарт 3 глайдери. Кой е с по-опасно оръжие? What? Добре, и двамата са с силни оръжия. Добре, този път се оплашиха от мен, миналия път въобще не се изплаших. Както и да е. Тук има някакви предметчета, които мога да си... А, това са двата Макмайда, да, които убих. Миналия път много си ме агресираха, въобще не бяха, както и да е. Така, идваме до тук, за да си довършим мисията, си вземем 10 000 дарки. Знаем, че вече имаме безкрайни пари, ако ни сте грайнди. Винаги можем да отидем до тест комплекса на сикарите и да вършим тази работа. Сега оставям тази мисия, взимам следващата, ако имам такава, и се насочвам към... Ого, това са кериери и са 4. Стори ми се, че някой от тях умряно. Изглежда, те са убили нещо друго. Всичко, що мърда, е храна за кериерите. Кериерите са мега силни. Замислете се, синегарите имат един стандарт 4 глайдер. Фърстовете имат два стандарт 4 high speed глайдер. Глупавите кериери имат само стандарт 4 глайдери. И това е мега силно. Това не е честно, добре. Сега, аз ще направя един сейв и ще се видим с вас,
когато стигна до изсъхналото езеро. Пресъхналото езеро е мястото, в което ние имаме много работа завършена. То е... Започва от тук. Най-грубо казано. Доста далеч. Това беше супер интензивно. Едва му живях. Гонеха ме кериери, пак хънтери и фърст. Като ме гонеха доста и бяха доста бързи. Но успях да стигна до мястото, което търсим. Това е сухото езеро. Ето виждаме, това са границите на сухото езеро. И както чуваме, тук има специална музика и неизвестен хазарт, неизвестна опасност. Така. Нямам идея на къде трябва да хода. По-скоро трябва да е насам, не помня точно. Ще сложим един маркер за ориентир. Както виждаме, бяхме рекнати, ужасно болезнено. И... Огот, трябва да си изключа бустера, да ползвах бустера и реактора ми щеше се мине. А! Вау! Така, виждате, че тук става нещо интересно с езерото. Това моля да го места? А, мога да. Така, тук езерото се спуска надолу. И там има нещо. Това е точно мястото, което търсим. Онова нещо там е сграда. Това е The Beholder. Не знам дали гледате моите Minecraft серии, но моята силка тъчкирка винаги се казва The Beholder. И точно както може да предположите, е вдъхновена от основната цел в играта AMART Special Intelligence Machine, тъй като това е моята любима игра. Затова е и първата игра, която реших да летсплейна, това е The Beholder. Здравей, приятеля! Отдавна не сме се виждали. За съжаление обаче, не можем да говорим с теб, нали? Което означава, че ще трябва да направим нещо, което отбягахме да направим от много време насам. Ще се видим, уважаеми пичуи, в следващият епизод.